С девето поред техническо шоу за този сезон от Булагро Машини приключиха серията мащабни демонстрации на техника в цялата страна. В землището на село Батак, община Павликени, компанията представи модели от световните брандове, които предлага на българския пазар. Идеята е една. Първо, да покажем и да акцентираме върху особеностите на нашата техника, която представляваме. Да привлечем вниманието на потенциалните клиенти, да ги накараме да мислят, когато планират своя бъдеща покупка, да имат предвид нашите марки, които предлагаме. И така както е било 6-7 години, винаги акцентираме върху няколко компании, които представляваме в България, а именно това са Харди, датският производител на пръскаща техника. Това е големият австрийски концерн Пьотингер, почва обработка, зелена линия, водещо място на пазара в България по отношение на зелената линия и естествено някои други компании, италиански, които представляваме и са по-специфични като инвентар, който произвеждат, като маскар, бадалини. Демонстрацията започна с представянето на машини от зелената линия на Пьотингер. Своята работа показа дискова косачна комбинация от челна и задна косачка с обща работна ширина 6 метра. След нея на полето излезе прикачен сеносъбирач Пьотингер. Машината е двуроторна с централно събиране на откоса и с работна ширина 6 метра. Следващият представен бранд беше датският производител на пръскаща техника Харди. Фермерите видяха прикачна пръскачка, която работи с въздушна асистенция, изобретение на Харди преди 26 години и което има голям икономически ефект. Сгъстеният въздух увлича работния разтвор и го набива в растенията, елиминирайки в максимална степен отвяването. От Булагро представиха и балопреси. Първата машина е на италианския производител Чикория. Тя е за правоъгълни бали с размери 120 на 90 см, а втората е на марката Маскар и е за кръгли бали с диаметър от 0,8 до 1,6 метра, като може да се регулира плътността на балите в ядрото и в периферията. Брандът Маскар беше представен и от най-висок клас колираща машина, прикачен вариант с вилица за товарене на балите. С тази машина автоматично може да вземете балята от полето, която ще пусне балопресата. Полирате самата баля и я пускате на полето. От тук нататък прибирането на балята решавате вие. Фолиото на тази машина е 750 мм ширина. С УВ защита една година. Идеален помощник за всяка ферма е този компактен челен товарач Шафер, модел 2345 с 4-цилиндров двигател Кубота, 45 конски сили, икономичен с висока маневреност и малка ширина. Силен акцент на демонстрацията бяха машините за почвообработка. Представен беше продълбочител бадалини с работна ширина 2,5 метра, оборудван с 5 пера. Препоръчителната мощност на трактора за този продълбочител е 150 до 180 конски сили. Вместо тези двойните ралешки може да предложим дискова секция. Когато е по-сухо, както е в момента, дисковата секция работи добре и натрушава буците, за по-големи буци. Продълбочителя може да го забиете от 30 до 60 см дълбочина, като нашите продълбочители ги конфигурираме и с тези крилца отстрани, които добре миксират горе органичната маса до 15 см, да имаме абсолютно добро смесване. И след това, като минат ралешките, правилно и много, много качествено обърква самата органична маса, т.е. сламата, която отгоре се спочва. Виждате резултата в момента, след продълбочаване, продълбочителя е забит мъжката до-долу. След това фермерите видяха възможностите на плуговете Пьотингер, които се предлагат в две вариации – навесни и полунавесни модели. На полето край Батак беше демонстриран най-големият навесен модел – обръщателен плуг с 6 работни тела. Препоръчвам и нарезната дъска. И резултатите наистина на нарезната дъска са добри. Първо имаме по-добро натрушаване на почвата, ще го видите в момента. По-малко напречно съпротивление по време на оран, което респективно пък намаля разхода на гориво. Другия плюс на нарезната дъска е, че когато дойде момент за сервизиране, вие почвате да подменяте елемент по елемент отдолу нагоре. Когато е цяла дъска, тя се износва примерно на 50% и до момент, в който 50% от метала, който вие сте платили, се налага да го изхвърлите като за вторични суровини.
Плюса на цялата дъска за сметка на това е, че работи добре в мекливи и глинески почви. Фермерите разгледаха и стърнищен култиватор Пьотингер с работна ширина 3 метра и пружинна защита от сблъсък. Тоест, ако имаме препятствие, целият работен орган ще се изнесе назад. Оборудвани са с лястови чулпашки, като в това се оборудване в момента, работете до максимална дълбочина 15 см, както е в момента на стърнище. Слизайки под 15 см, свалете задължително лястови чулпашки. Не вършат работа, правят само по-голямо съпротивление на почвата. Стърнищен култиватор работи на стърнище, миксира добре. Ползвайте ги тези машини директно след комбайна, когато ожените пшеницата или ячмените. Отзад имаме подравняващи дискове, изравняващи, даже по-точно казвам, изравняващи дискове. Забиваме ги максимум до 1 см в почвата, за да мога да пусна тази цялата почва и органична маса равномерно към плътен уплътняващ валяк. От Булагро показаха и дискова брана Пьотингер с къса напречна база и с работна ширина 6 метра. Виждали си браните колесаря по време на работа, застава така. Само че нашия колесар ще го сгъним максимално напред над дисковата секция. И ще спрем да ползваме колесаря от тук нататък по време на работа. По време на работа колесаря стои в ето тази позиция, като дава допълнителен натиск над дисковата секция. За лесно и агресивно проникване на дисковете, особено в по-тежки почви. Как регулираме работната дълбочина? Ето в тази част отпред, посредством тази шплентова система, бързо и лесно оператора слиза и регулира работната дълбочина. Диаметърът на дисковете е 580 мм. Браната е с патентована технология за успокояване подскачането на машината по време на работа. Сред топ предложенията на Пьотингер беше мулчиращ и изсяващ агрегат Terra-SEM C6, хидравлично сгъваем при транспорт. Машината може да е с работна ширина от 3 до 9 метра. Представената край село Батак беше с 6 метра работна ширина и с вместимост на бункера за семена 4000 литра. Идеята на самата машина. Какво правите първо? Решавате каква ще ви е нормата, регулирате се нагласите с нормата през компютъра. Пултът е кирилизиран, светен, на български език. Залагате нормата, която искате да сеете и залагате средна скорост на сеитба. Примерно 10 км в час. Имаме дискова секция, а не дискова брана. Идеята на дисковата секция е да направим първичната подготовка на семеното легло. Направили сте едно, препоръчително е две дискования с дисковата брана. Ползвате тази дискова секция, като я забивате на 2 см под дълбочината на засяване. Ако там сте регулирали 5 см, пускате дисковата секция на 7. Друга интересна за фермерите машина беше турачка Бог Бале с иновативна кинематика. За разлика от всички други турачки, които разхвърлят турта от центъра на турачката навън, терките се въртят в тая посока, само Бог Бале загърля, все едно хвърля турта към центъра, двете перки. Това дава възможност за много лесна настройка на дозата и ширината на разхвърляне на тура. От Булагро представиха и топ продуктите си при семената. Разбира се, сме подбрали най-силните пшеници от най-добрите производители, френска, австрийска и българска. Силен интерес тази година представлява най-новата пшеница на Косат Семанс, тя се казва Сустен, която през последните 3 години в изпитването на Косат Семанс, програмата за сорто изпитване, показва най-високи резултати, тя показа най-високи резултати и при нас. Съответно предлагаме пълната гама пшеници на Косат Семанс. Много интересно при нас е и тритикалито на тази компания. Преминавам към една друга генетика, Сад Баолинс, която пък е по-различна за разпределение на риска. Така, ако имаме суша през пролетта, това са пшениците, които ще се държат най-добре и най-стабилно. Най-добрите пшеници, които предлагаме, това са Амикус и Вулканус. Съответно от българските пшеници предлагаме Драгана. Какви са предложенията на Булагро при рапицата? И тази година ексклюзивно предлагаме изключителната рапица Мазари, конвенционален хибрид, с висока маса на 1000, високо маслено задържание, високо добивен,
така че нашите клиенти отново могат да се доверят на нашите предложения. Домакин на демонстрацията беше земеделска кооперация Напредък в село Батак, която обработва 13 000 декара земя. Има и животновъдна ферма с 1000 овце. С екипа на Булгаагро се познаваме от 10 години. Аз използвам тяхните машини. Особено последните 2 години имам проект на стойност 1 милион лева, от който проект половината инвестиция и машини са закупени от Булагро. Това са изключително за животновъдство. Защото това са най-здравите машини и най-качествените машини. Аз изключително държа на качеството и на здравината на машините и поради тази причина реших да си купя тия машини. Особено доволен е Петър Димитров и от зелената линия машини на Пьотингер. Следващите покупки от Булагро, които планира кооперацията, са дисковата брана, страничния култиватор и сеялката, представени на демонстрацията.